за всички! Доста яки! Мерси! Знаете ли това парче? Студено е на кой го признае. Студено е когато дойде края. Студено е, но пак ще те намеря. Когато ти си моята постеля, ще падам и ще ставам. Любовта си не предавам, не предавам любовта. Не видях, сама оставам и мама плача от дъжда. Дъжда в очи и ми се слива със сълзи. Следи отвън да свалиш аз съм си. Дъжда в очи. Следи последните следи са от сълзи. Maşallah bedesi slava kutliye. Дай, дай. Аз не съм толкова добра. В никой случай. И аз не, това от денките. Mor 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 kena. Дай си слава, машала бе. Айде да си слава, шукарие. Приятели, радвам се страшно много, че бяхте всички вие с нас. Йос, йос, йос.